Много ми е приятно, че днес на политическия терен ще стъпим заедно с моите колеги журналисти Силвия Великова от БНР и Людмил Илиев от сега. Здравейте, добре дошли. Добре заварила. Какво се случва в парламента? Имате ли вие така една думичка, с която да определите от вчера до днес каква е тази цялата нова сага, която се развихря, като в основата е демонтажа на съветската армия паметника, обаче не съм сигурна дали няма и нещо друго. Не знам, аз не мога да си обясня какво направиха днес тези, които имат мнозинство, защото първоначално се чу, че те по принцип не са имали намерение да работят днес. А, да, и това след също. Което чухме Кирил Петков да обяснява, че всъщност те не влезли, защото знаели, че ще има цирк като вчерашния. След това стана ясно, че някой ще има купон. И само не разбирам наистина... Възможно ли е да смяташ, че в оставащите няколко дни можеш да приемеш такава тежка съдебна реформа и такива сериозни бюджетни закони? Нямам думи. Усмихвам се и съжалявам. То се чува, че се смея, защото да, включвахме първо опозицията от БСП днес и те казаха, колегите май са били на купон и не са били на работа, защото така се говори в кулоарите. Това ми беше първи въпрос към Искрен Митев от Продължаваме промяната. На купон бяхте ли и затова ли не влязохте в залата? Не са били, отрекоха тази информация. Но не ми отговори на въпроса, кое ги кара да вярват, че в понеделник такива циркове, за които имали информация днес, няма да се случат. Те ще се случат отново. От опозицията го казаха много ясно. Много е страшно това, което се случва в момента, защото ние се намираме на един много критичен етап. От една страна трябва да се приемат трите бюджета за следващата година. Това означава да се определи как ще се харчат всичко в тази държава. От друга страна предстои ни заключителния етап на ревизията на Конституцията. Това ще определи как ще се управлява съдебната власт от тук нататък. Как ще се управлява държавата посредством служебни правителства и посредством държавните регулаторни органи, защото и това е включено в Конституцията. И в крайна сметка, на този критичен етап ние не знам какво ще се случи. И в момента, в който трябва да мислим за тези неща, се оказа, че политическа криза се предизвиква от един толкова банален казус, като съдбата на един бивш, разпадащ се вече съветски военен паметник. Тази безотговорност, която проявяват в момента депутатите, е просто опасна. И аз не знам как може да имаме доверие в политиците от тук нататък, че ще свършат това, което трябва. Това попитах преди малко Искрен Митев. Каква е неговата прогноза? Дали ще може до края на следващата седмица? Защото последният работен ден би следвало, може би, да е в четвъртък. Петък е 22-ри или петък. Да, хайде, петък да е дори. Петък, да. Ще успеят ли да приемат бюджета? Вчера трябваше да се гледат парите за здраве, не се гледаха. Очакването беше за днес. Обаче за той в изявлението си каза, че още вчера било ясно, според програмата на парламента, че да, днес няма да има заседание. Така е, нямаше дневен ред за петък. Росен Желязков го насрочи заседанието, но програма за петък нямаше. Нали знаеш, че днес по принцип има парламентарен Точно контрол. Така, да. Така че очевидно те днес са планирали да не работят. Както става ясно по искане на ДПС, само че не разбирам защо ГЕРБ и Продължаваме промяната се съобразяват с плановете на ДПС. Именно това ти казах и преди малко. Аз не знам те другата седмица как ще се съберат. Дали имат някаква мисъл, защото в крайна сметка те имат мнозинство. Това, което не е ясно, могат ли да се приемат закони, когато една плеяда от хора стои пред парламентарната трибуна и крещи, защото те това правиха вчера от БСП, Има такъв народ и Възраждане. Но само си представете как ще се обсъждат тези сложни закони в тази обстановка. Каква е прогнозата ви? Това е много интересно. Тук нататък, макар че никой един от нас тримата не може да бъде сигурен в една такава прогноза. Но... Нещата според мен вече са изпуснати. Защото ние оставаме съвсем малко време да се занимаваме с бюджет. Ясно е, че той трябва да бъде прият с много голяма скорост. Каквото и да се случи, то ще бъде за последно. Нямаме да имаме време да премислим нещата. Това се отнася и за Конституцията, ако действително са решили да я приемат, както са решили преди да дойде Коледа. Което също е недопустимо, защото се проведоха само три обществени обсъждания, в които участваха професионални организации на магистрати и на юристи. Да, за тема имам един простичък въпрос, защото толкова се бърза, но след малко ще Защото господин Пеевски каза, даже между другото вече ние закъсняваме от неговия график, защото неговия беше до 13 декември, да е приета на трето. Графикът е общо на управляващите. Значи не е само господин Пеевски тук проблемът.
Още през лятото беше ясно, че и останалите политически сили, специално Продължаваме промяната Демократична България, ще настояват нещата да се случат точно в този изгъстен график. Защо? Има ли обяснение? Аз нямам обяснение. Всичко според мен е навързано с начина, по който организирано ротационното правителство. Тоест до ротацията всичко да се реши по този въпрос? Не, то няма да може да се реши до ротацията, но според мен планът им да се реши до края на втората ротация максимум. Защото дори сега да се приемат промените в Конституцията, остава следващия етап, при който тези промени трябва да бъдат въплатени в законодателството. Значи предстоят много сериозни законодателни промени, защото всичко това, което е включено в Конституцията, то ще се доработва през някакви закони след това. Освен това предстои изборът на Висш съдебен и Висш прокурорски съвет. Много неща. Предстои избора на главен прокурор. На председател на Върховния административен съд. Всичко това са много тежки процедури и като имате предвид как се случват нещата до момента в парламент. С толкова много бавене, толкова много скандали, толкова много интриги. Това ще отнеме ужасно много време. Дори и да оставим на страна факта, че пак няма да се провеждат обществени обсъждания за нищо, това аз съм сигурен. Но според мен всичко това е нагласено именно с идеята да може да се приключи максимум до втората ротация, до края на правителството на госпожа Мария Габриел. И оттам нататък вече никой не знае какво ще се случи. Означава всички позиции да са разпределени на три. Да. Защото оттам нататък и да не са на власт, ако са техни регулаторите, ако е техен Висшия съдебен съвет, както и да се нарича. Сега за службите още си говорят. Да, вероятно. И Борисов това и Кирил Петков с обръщенията колега си казаха, сега докато се разберем за службите, център за киберсигурност ще се разработи. Това е много важен елемент, между другото, защото сега тихомълком на практика преминават на първо четене новите устройствени закони на службите. Това са промените, за които Продължаваме промяната Демократична България настояват от много време. Не знаеме как се случват нещата там. Не знаеме как ще се развият, но очевидно има движение в тази посока. Да, и освен това, то беше обвързано това развитие с да приключим Конституцията и после ще се занимаваме с службите, защото сега нали имаме по-важна работа. Та като превземеш всичко най-важно в тази държава, то ще бъде доста приятно да си в опозиция. И се връщам сега на моментната ситуация, на празната пленарна зала, на липсващите депутати от мнозинството, на поведението на опозицията също. Особено абсолютно всички в това отношение, че ги няма в залата. Едните протестират и не дават възможност за нормална работа, другите не влизат да се регистрират, защото ще извадят някакви плакати или нещо ще застанат и ще им пречат да работят. И се питам аз, всъщност задават ли си въпроса депутатите според вас, всъщност като ни гледат хората по телевизията, като четат какво се случва в парламента, дали пък няма да ги разгневим прекалено повече? Изобщо има ли това усещане за това дали се върши работа или не се върши? Аз не мисля, защото видях някой, даже сега не мога да се сетя кой беше, който се опитваше да репликира президента за неговата реплика, че парламента не е легитимен и беше се хванал да брои колко хора са гласували за президента, колко са гласували за партиите, които управляват. Те си смятат, че са си така в позицията да правят това, което преценяват и да го правят по начина, по който ги го преценяват, защото са избрани, защото са направили някакво мнозинство. А и виж то какво повече, по-лошо може да стане. Значи в парламент. Твърдите едра, според мен, те ще си гласуват. Ще има там тук-там една намаляване на една, основно на ППДБ, защото ГЕРБ и ДПС са дисциплинирани. И така ще си дочакат времето, в което ще видим какво ще кажат хората на избори, ако изобщо излязат на избори. В парламента се е създала една много особена култура сред по-старите народни представители. По-стари имам предвид тези, които са по-опитни и са прекарали много дълго време там. Те работят с усещането, че веднъж след като са получили вота на избирателите на избори, оттам нататък те разполагат с цялата легитимност и не е необходимо да слушат когото и да било. Не е необходимо да слушат неправителствени организации, не е необходимо да слушат гласовете на гражданското общество, откъдето и да идват. Те разполагат с легитимността и експертизата да свършат това, което преценят, че трябва да се свърши. От тази гледна точка, според мен, освен ако не се случи някакъв грамовен уличен протест, ама наистина нещо много голямо, те няма да се сепнат по никакъв начин и да се замислят за това какво впечатление оставят у избирателите с това, което правят. А всъщност, след като не се случи сега около паметника, какво друго би могло да бъде реално събитие, което да покаже колко са? Аз даже
си мисля, че всички тези изпълнения в залата, в парламента на Възраждане и на БСП основно, защото те са... Да, и те наскочиха заради конституционните промени. Да ги дразне. Първо да си докажат помежду си двете партии, коя е по-по. Това си е тяхно съревнование. И второ, защото те знаят, че не могат да направят навън това, което могат да направят в парламента. Именно могат да го блокират навън. Колко хора могат да съберат, какво могат да променят. Така че, за съжаление, и формациите, които би трябвало да бъдат с това клише конструктивна опозиция, са в ролята на допълващи кризата политическата. На финал на нашия разговор хубаво споменахме паметника на Съветската армия, който се демонтира и в момента. Какъв отзвук и каква възможност даде на политическите формации с оглед и на последните 24 часа? Този казус с паметника на Съветската армия се политизира ужасно. Ако си спомняте, на практика няколкото месеца преди местните избори минаха под сянката точно на този казус, което е просто фрапиращо, като си има предвид колко тежки проблеми се среща с София. Вместо да си говорим за милионите автомобили по улиците, вместо да си говорим за мръсния въздух, вместо да си говорим за строежите, които ни пречат вече да живеем, ние си говорихме за паметника на Съветската армия. Сякаш това е въпрос, който е единственият останал проблем пред нашия град. И други подобни казуси, като например семейния произход на господин Васил Терзиев. Да, сега обаче, извън предизборната кампания за местните избори, тази тема придобива друг образ. Значи, политическите партии вече нямат почти нищо, което ги разграничи една от друга. По принцип, ние очакваме от партиите да са различни според това какви данъци ще изискват да плащат гражданите. Каква политика имат за доходите. При тях обаче в момента, а всъщност от доста години насам, такива разграничения почти няма. И затова те трябва да търсят неща, с които да мобилизират общественото внимание. Такива казуси, като паметника на Съветската армия, се оказват много подходящ инструмент в това отношение. И те се възползват възможно най-пълно от него. Добре. Но е студено, некомфортно навън. Виж, ако това се случваше през лятото, когато беше топло, може би щеше да има много по-голяма съпротива, но съжаление в този момент... И затова всичко се случва в пленарната зала на парламента, е по-уютно, вместо по улиците. Добре. Благодаря ви много за това гостуване. Ще видим в понеделник дали ще има извънредно заседание. Вероятно ще получим някакво съобщение в медиите. Да, а утре е дълга денонощна конституционна комисия. И тогава ще те поканим, след като мине този път. Нека да видим какво ще приемам. Като ключов журналист в съдебен ресор България, да ни кажеш каква е равносметката, защото да, има много критики, че изключително много се бърза по темата. Okay. То е видно. Което не е добре, когато се говори за Конституцията. Благодаря ви много. Господин Лев, ще ви очакваме отново на гости при благодаря нас. За първи път вие, но надявам се не за последен. Отиваме сега.